Добре, айде да Но да минем поговорим. с горещините все пак. Значи днес като идва, гледах 20 няколко градуса беше преди малко, преди да влеза тук в студиото навън. Нашето тяло работи с водно охлаждане, като колите. Само, че докато на колите системата за охлаждане е затворена и една кола, докато е здрава, не си губи антифриз или течност, природата е направила нашата водна система на охлаждане отворена. В смисъл, течността отива като пот по тялото ни, оттам се изпарява, това изпаряване гълта температурата и ни охлажда. Но системата е отворена. И поради тази причина, за да работи тази система на охлаждане през лятото, трябва непрекъснато да се налива вода. Иначе течността се губи и се получава топлинен удар. Така че топлинен удар се получава, когато загубите ни на вода е повече от прихода. Затова през лятото, през големите горещини, човек трябва да пие много вода, дори да не усеща жажда. Защото в един момент, като ти се замъгли съзнание от жега, от пек, от слънце, някои забравят да пият вода и тогава става лошо. На нас, когато един човек, когато му е топло, той е изпотен. А един човек, когато ще получи топлинен удар, кожата му е суха. Защото вече му се е свършила водата, която може да се изразходва за изпарение. Така че в голямата жега на един човек, кожата стане ли му суха, работата е много лоша. Значи на пътя да получи топлинен удар, Потиш ли се, радвай се. Може да понамирисваш, може да понамирисваш, ама ще си жив. Няма нищо да ти стане. Така че това е първото. Значи водата на 20 минути, примерно един сърдечно болен, през голямата жега, на 20 минути трябва да пие вода, пил му се не пил. Освен това, другите неща, които причиняват затопляне, са физическата активност. Отвънка ви грее атмосферата, ако и ние работим екстремно много и в нашето тяло произвежда допълнителна топлина. И тогава става хептен много и ще прегреем. Затова не искаме един сърдечно болен покрай най-голямия пек да се съсипа от работа, защото това ще произведе още топлина и вътре в него. Но това не е единственото нещо, което води до образуване на топлина в нашето тяло. Большинството храни, большинството вещества, като се разграждат, химията твърди, отделят енергия. Същото важи и с храната. Значи човек, ако е хапнал много обилно, особено меса и други такива местни продукти, те като се разграждат, освобождават енергия, освобождават топлина. И това ни затопля още повече. А затова през големите летни горещини се предпочита по-лека храна и особено плодове, зеленчуци, салатки, такива неща, които да не водят до образуване много топлина от разграждането на веществата. Другото, което са го измислили хората още от памти века, посред лято се ходи в светли, бели дрехи, широки. Бялото отразява слънчевите лъчи и по-малко се загряваме. Широката дреха ни позволява да се проветрява, пота да се изпарява и да живеем по-добре. Трябва да е лека, също за да ни тежи. Така че белите, широки, свободни дрехи са си класика в жанра за посред лятото. Пак помещенията, в които се набираме, също има значение. Ако ние сме на открито, на проветриво, пота се изпарява и ни охлажда. Ако влезем в затворено помещение, където няма циркулация на въздуха, пота да се изпарява и да се охлажда, става още по-зле. Заради това най-гадното нещо е да вкараш сърдечно болен в затворено помещение на топло да извърши физическа активност, особено ако е приял. Тогава вече работата става 100%. Да. Другото, което е, че голяма част от нашето кръвообращение работи заради главата. Главата е един огромен консуматор на кислород. Мисленето е сериозна дейност, дето изисква много енергия. И голяма част от кръвотока на тялото отива в главата. Тоест главата ни е един от най-добре кръвоснабдените органи в човешкото тяло. Поради тая причина човек през зимата най-лесно може да изтине от главата и по същия начин през лятото човек най-лесно може да прегрее от главата. Затова шапката се измислили също, не знам преди колко хиляди години.